Ето глинената пещ в действие. Шляк. И аз съм нашлякан. И така. 2 кофи. Лека по лека. Днеска бехме тука. Са сме тука. Малко да изсъхне. И се качва нагоре. И страхотен натурален кофраж. И тука съм нарисувал много професионално откъде ще бъде комина. Даже така е още по-добре. Много работа, много нещо. Ама готино, мен ми харесва. Тук ще бъде аркът. В момента вътре има песък и топката за горивната камера. От тук, после, като извадиме песъка и топката, като се отлепат и дано се отлепат, от тук ще направим арката и от тук ще минава комина. От тук, на така до тук и после от тук, а отзад чак до оградата да пуши навънка. И ще видим дали ще се получи математиката, както казва един математик.